Много голяма беше бедността. Контраст. Много голям беше контраста, но пък хората бяха толкова отворени, толкова приветливи, приятелски настроени. Лесно се работеше с тях. Колко е мръсно там, а колко е чисто при вас. Беше. Това е моя учител, Свами Ниранджан, който е Сатянанда йога. Той е един духовен учител, който разпространява йога в света. Като система, йога е изключително ценна и важна за всеки един от нас, защото тя ни дава възможност да развием качества, които всеки един от нас носи като потенциал в себе си. Аз само да те попитам, вие така стоите през цялото време. Аз така работя, лесно, да. Не, аз виждах по снимките всички така, обядвате, вечеряте. Да, но тази позиция, нали, се сещате, че се постига само тогава, когато тялото е огъвкавено, когато умът е спокоен, когато енергията, която зарежда физическото тяло, свободно преминава и захранва това физическо тяло. Тази позиция е плод на дълги години работа с физическото тяло, и сега с така емоционалното. Вкъщи също си стоиш, да, така работят. Те знаят, нали? Да си седна в удобна медитативна поза. Нека издържала да те питам. Много красиво си, малко като индийските филми, които сме гледали. Да, така съм свикнала някакси. Това си остана от ашрама. Обикновено така се загръщахме там. Говориш непрекъснато там, чистите, много работите, градина, поддържате много физически труд. Вярваш ли, че физическият труд може да изчисти и душевните мисли? Да, определено. В системата, в която аз работех, основната йога практика беше карма йога. Това е йога на действието, това е йога на работата, това е безусловното действие, което ти даваш в света за хората. Да помагаш, да подкрепяш, да дадеш своя труд, за да превърнеш този свят в едно по-добро място за съществуване. Аз взех това много силно послание, което мой учител ми даде, и с това послание аз се върнах тук в България и продължавам с това послание в живота си, на друго ниво, разбира се, но това е моето мото в живота. Да живея живота си така, че да превръщам този свят, в който ние всички споделяме тук, в едно по-прекрасно място за живеене. Първо, чрез личния си пример. И за това и се нареках и духовен учител. Както се досещате, това не е титла, която можеш да получиш в университета. Това е нещо, което в Индия ти... Да ти го дали, като... Не, аз имам титла Свами. Свами Акаш Пурна е моето духовно име. Но титлата духовен учител, аз мисля, че съм такава, защото аз живея живота си, като се съобразявам с духовните животи, ги прилагам непрекъснато в живота си. Съответно, аз преподавам тези духовни принципи с пълното осъзнаване за това какви са те и какви са резултатите, които те ще доведат със себе си тогава, когато са прилагани бавно и постепенно и последователно в живота на моите студенти, на хората, с които работя. Нещо по-конкретно, съвсем мъничко искам да те попитам. Предполагам, че въпросът на зрителката горе-долу беше такъв. Сега, за нас, предполагам и всички зрители като мен, ние не можем за сега, май не сме готови да помагаме на другите. Трябва първо да се научим, извинявайте, ако звучи наивно, но мисля, че първо на себе си трябва да се научим да си помагаме. Да. След това на най-близките около нас гледаме и към теб, Вяра, защото все пак имаш си съпруг и деца. И би трябвало, ако ти нямаш негативни мисли, то пък звучи въобще. В смисъл, ако ти си по-спокойна, как би трябвало и на семейството да го внушиш, и на децата да казваш, да не злобеят, да не се бият с другите деца, да не искат да им щупят играчките, знам ли? Или... Добре, нека преди тя да каже нещо. Да? Искам да разширя малко темата, която ти вече на 2 пъти подхвърли, как може да нямаме негативни мисли. Ето това е едно всеобщо, повсеместно бих казала, погрешно убеждение, че нашата цел е да изчистим негативните мисли. Това е утопия. Няма нужда да се стараем да изчистваме негативните мисли. Това е да воюваме с нещо, което колкото повече воюваме с него, толкова повече избоява. Но това, което можем да направим, за да
започнем да се стремим към това ниво на съществуването, където имаме все по-малко и по-малко негативни мисли, е да бъдем осъзнати за истинската си същност и за това какво е ролята и мястото на позитивизма и на положителното мислене и на положителните очаквания в живота ни. Ама добре, един момент. Излизам вънка. Увеличили са цените? Мръсно. Станала катастрофа, или ти си караш нормално, а някой си пиян, или взел току-що книжка, или говорил по телефона и се удари в тебе. Разбирам как такива неща? Те са независими от мен. Разбирам твоя въпрос, как да ги забравя? но нека да ви кажа нещо, с което би трябвало да започнем преди да отидем на тази тема за негативните мисли. Преди да можем да разберем как да променяме живота си и как да тръгнем към това ниво на съществуването, където да превръщаме това място, този свят, в който живеем, в по-добро място за съществуването, трябва да бъдем осъзнати, че ако искаме да помагаме на другите, трябва първо да помогнем на себе си. Даваме на света това, което имаме в себе си. Добре, как да си помогна, когато един бяс ме обхваща, добре, аз ставам лоша и вредна за другите? Ли? Да, ама добре. Много ми е интересно и търпение няма. Това, което е най-важно, за да си отговорим на този въпрос, как да си променяме живота, как да променяме цялото това негативно ниво на съществуването, в което повече от нас са в този момент, е да си дадем отговор на въпроса: кой съм, откъде идвам, какво правя тук на този прекрасен свят, какви са законите, които управляват този свят и какво става с мен, когато напусна този свят. Ако ми разрешите, бих искала да отговоря първо на този въпрос, преди да продължим по-напред в разговора. Ние сме духовни същества. Ние сме духовна енергия, Божия светлина, която идва тук на този свят за радостно съзидаване, да творим със силата на мисълта си. Това, което ние правим тук на този свят, е да сътворяваме с радост. Нашата мисъл сътворява всичко, в което съществуваме. Фокуса е точката на привличане. Фокуса е това, което привлича абсолютно всичко в живота ни. И емоцията ни дава ясна възможност да видим във всеки момент от живота си какво привличаме сега, в този момент. Така че с това познание ние имаме абсолютно всичко, с което да можем да творим в този прекрасен свят. Да осъзнаем, че ние не сме зависими от пияния шофьор, ние не сме зависими от кризата, ние не сме зависими от това дори какво мисли човека до мен. Ако аз намеря силата, любовта и мъдростта и способността да спирам вниманието си максимално на положителните неща, ако се науча да съществувам така, че да имам повече положителни очаквания, да се фокусирам, да мисля, да мечтая, да искам, да чета, да коментирам положителните неща, решенията, добрите избори в живота ни, ако говорим повече за това колко е прекрасен света, в който живеем, как бързо се променя този свят, колко са хубави хората, с които работим, какъв прекрасен професионалист си и целият този отряд, екипа, който тук ме снима в момента и дава възможност това предаване да достигне до хиляди хора. Ако аз изпира вниманието върху тези прекрасни неща, нещата, които ще предизвиквам, които ще сътворявам в живота си, които ще извиквам и ще привличам и ще манифестирам в живота си, ще бъдат положителни. И ако има повече хора като мен, като нея, като теб, като тези прекрасни хора, с които сега работим, света ще започне да се променя. Но това, което правят хората, спират вниманието си на негативните неща, съответно привличат още и още и още от същото. По същият начин привличам